Здравейте хора! Това е интрото на първото ни видео. Така, ще пътуваме до Тайланд. Искам само да ви кажа, че това беше най-ужасният ми ден и половина-два. Имахме страшно много предизвикателство и даже още не са свършили. Сменихме няколко вида транспорт. Много видове през транспорт. няколко държави. Обиколихме няколко държави. Суфлирам. Само да ви покажа къде се намираме в момента. Само да хинтна, тук дъвките не са позволени. Накратко за влога, може в момента да изглеждаме адекватни, но не сме. Изглеждаме адекватни. Суфлирам. Адекватни. Уморени сме. Тотално прегърбани. От неудобни места за спане. Но всичко това ще го видите по-нататък във видеото. Така, какво се случва в момента? Значи, сега си приключих последния работен ден преди дългата почивка. Си починам хубаво. Тя вече си е стегнала багажа. Горе-долу. Аз утре ще си го стегна. И пътуваме към Благоевград. Какво ще правим там? Ще пътуваме от там. За Атина първо. В неделята по принцип трябваше да ходим на ски. Само, че времето май не се очертава да е хубаво. Неделята следобед, 5:30 си хващаме автобуса към Атина. И това е апдейта от сега. И ще се видим след малко. Здравейте хора! Така, стигнахме до деня на пътуването. В момента е 10 часа. Аз станах, се приготвя малко, жена ми може да си почива. Да, днес трябваше да ходим на ски, но времето отвратително. Така че днес ще го караме по-лежерно и към и вечерта 6 часа тръгваме. Здравейте хора! Значи сега скачихме в автобуса и сега имаме 11 часа до Атина. Дано да успеем да поспим, защото това на мен ще са ми последните часове. Добро утро хора! Часът е... Чайте, сега ще ви покажа колко е часа. Добро утро! Добро утро, часът е 4:50. Ние стигнахме 4:30. Трябваше 5:30. Шофьорите караха много бързо. Да. И сега сме в Атина. И така. Сега ще отидем да хапнем или към летището. Чайте да видим колко е до летището. Или си да ходим до летището. Добре, какво решихме? Колко е до аеропорта? 20 км. В принцип имаме и градски. Чува се. Чай си половина с градски или такси да си викнем, а? €40. Между 30 и 40 евро. Аз викам бавно, но славно с градския. Не му дава, че на 6 минути има метро и с метрото би трябвало да стигнем до самото летище. Не. После с метрото ще взимаме за 3 спирки, после си взимаме... Хора ще бъде с градски, не ми се дадат 30 евро и имаме време да опиваме. Така че почваме да ви караме из Атина. Значи хора, искам да видите просто пътищата, по които трябва да минаваме. Да намерим метрото. Иначе вижте тук какво има. Мале. Аз даже не знам какво е това. Нашето возило. Мен единственото ми притеснение е да не ни огрява тук, защото е 5 часа. И сме... Не знам, доста скетч ми изглежда навсякъде. Аз искам да кажа, че е малко наистина стресиращо, защото... Имаше и кошари по-рано, да те паха на улицата. И така, сега решихме да ходим с градски до летището. Си хваме метрото, което отваря след 20 или 30 минути.
Тогава ще си го хванем и ще ни спре директно на летището. Аз с жена ми отваряме метрото. Значи хора, купихме си билети за метрото. 9 евра на човек. 5:30 часа, имаме още 4 часа и 45 минути до полета. Ама ще си намерим работа. Ще си намерим. Привет, привет! Къде се намираме? Намираме се някъде между метрото и летището. Летището в Гърция, значи стигнахме на... Летището в Гърция, точно така. в Атина. Хора, искам само ви кажа, че има страшно много хора. Метрото. Тичаха всичките като някакви... Значи метрото беше full max. Аз си викам, бе, метрото отвори с нас. Метрото отвори с нас и си викам, бе, са, кой нормален човек ще пътува 5:30 на смисъл? Аз си викам като хора, се- дето работят. Да. Значи, Ама то беше пълно ние- и всички ние- бяха за летището просто. ние като влезнахме в метрото и изчаквахме, дойде едно метро преди това да си е по градските линии. Да. Значи хората току-що осъзнахме колко е пълно метрото в 5:30. Това е първото метро за деня. Да. Буквално е фул. Не е фул, ама си е... Holy shit. Това излиза, не знам дали още се води, че сме на Атина, защото действително сте много далече от града. Но... метрото, което мина преди това за летището, беше пълно. Пълно беше. Си викам, бе, това за нашето, нали, няма как да е фул. Обаче беше И се двойно качваме по-пълно. и беше двойно по-пълно. Ай, не сме спали много. Така, успяхме да пробием в летището. Чакаме гейта, седим малко, имаме колко часа и половина ли? Снимаме местата, да видим как са. Аз наистина смятам, че автобусът беше най-гадно. Значи хора, първи впечатления с чата. Значи... това са ни местата. И вижте какво става тука. Може да легне един човек. И имаме изглед навънка, даже два прозореца бих казал. Така че е добре. Така, стигнахме в Сингапур. Освен, че стигнахме и си тръгваме. Какво правихме 11 часа в Сингапур? Нищо не правихме. В принцип имахме Големи планове. много големи планове. Само, че какво става? or under the seat in front of you will need to be checked in now. Така, здравейте хора. Сега скачихме в самолета и сме на средния ред. И не е кой знае какво смисъл. Предпочитам си дете места отзаде. За момента. Много ми спе. Ladies and gentlemen, welcome to Bangkok. We would like to apologize. Значи хора, стигнахме в Банкок. Едно нещо, което ми направи впечатление е, че не пляскат хората. Значи като слизахме, като казахме в Сингапур, пляскаха, но това защото бяха туристи, а тук има предимно азиатци. Така че, да. Ако сте се чудили дали азиатците пляскат, не пляскат. Ох, Чангмай, нямам търпение. Аз нямам търпение да си легна. Аз не спирам да спа постоянно. Къде какво седна и Да. спивам с отворена уста. Hello everybody! От Банкок, летището. Значи, най-накрая стигнахме и хора, аз само искам да ви се похваля. Дремнах колко е 15 на минути преди да се качим. В смисъл преди да почнем да се редим за security чека.
И след това в самолета, като се качих, жена ми се намеси до мен и аз се намесих до нея, но за малко уж тя заспи. И взех, че заспах. И се събуждам след 2 часа. час и половина горе-долу, час и 40. И веднага след това ни казаха да слагаме коланите. И най-накрая се чувствам като човек. И мисля, че ще мога влезна в ритъм, ако днеска се приберем и легнем на време и поспиме ни така 10 часа. Мисля, че утре сме много добре, за утре обикаляме. Да. Ето това получихме. Огромна. Така, имаме едно голямо парче от някакво месо, което не е ясно какво е, и две малки. Не, Ма нали бяха две парчета? не, пишеше 2 крилца и едно фрайчика. Аха, пак някакво пържено пиле. Две малки крилца, картофки, бургер, аз не съм го отварял. Огромен е и там пилето. Нали, тук има пиле. Бе, Гигантско. в смисъл добре. В смисъл за 12 лева на летището е стабилно. Абе, това си е цялото кошко. Не беше, в смисъл става, но... Нищо особено. Да. Не е гадно. Първо аз не мога да разбера наистина това част от пилето е. Личното даже няма форма. Здравейте! Сега скачихме в самолетчето и едно такова сладко. Това е едно Ryanair. Горе-долу като Ryanair, да. Просто днес се качихме на 2 големи самолета и много си повярвахме. И забравихме да ви кажем, че след като минахме през имиграцията на Банкок, излезахме навън да подишаме въздух в кавички и хората беше като в парна баня. В смисъл буквално в парна баня. Двамата излизаме и е така сами. Да, Така. да. В смисъл за 5 минути почнах да се потя. Аз искам по-добре да си влизаме вътре, няма нужда да дишаме, то дишане е невъзможно навън. Да. Ще ви оставяме хора за сега. Успешно пристигнахме най-накрая. Най-накрая след дълги часове, сега сме в Ченг Мей. Ние сме в последното превозно средство за деня. И сме в последното превозно средство. Суфлирам. Имаме 7-Eleven точно под хотела. Ще отидем си да пазаруваме някакви неща, водичка задължително. Аз не знам и апартамента какво има. Here you go, that's... that is for you. No, thank you very much. Thank you too. You have a cool car, brother. Have a good Thank night. you. You too, brother. Я го вземи тоя. Чакай му снимам количката на тоя печа. Просто е брутална хора. За 10 лева. Дали беше 5 лева? 5 лева. И ето го входа. Добре, сега ще се чекинем и ще видим какво става.